творенията, мрак и възкресенията, с вече живот, още от кръвосмешенията, през оргите на поколенията, богородническите фамилии, появили се вампири, оцелените мирни, нощно време кръв пили, така събират сили, изгори и градове, с кръшем населили, цели арми кръвопици, нашите римини направиха техни убийци, враг забива, забива, врат на врат, войска от улични екзорщици са прав, говориш за екзотика, докато вампиря са от окопале на късове, тия с фасова кожата. Уля пустина, декретна операция, вулкана.